Once upon a time, there was a lost sailor who had been long roaming the open seas. But just when he was at the end of his tether, salvation appeared on the horizon. Filled with hope, he set out for land, totally oblivious to the kind of place he was headed to. Здравейте! Аз съм българ! Пешо, какво става? Опитвам се да рисувам. За сляп си много добър. Мислиш ли? Жалко, че не мога да видя какво съм нарисувал. Аспарух, ще ми направиш ли една услуга? Ще занесеш ли картината в градската галерия? Обещал съм я за благотворителност. Разбира се, съседе. Ало, полицията ли е? Искам да съобщя за кражба на картина. Синко, къде си тръгнал с тая открадната картина? Имате грешка. Това е картината на слепия ми съсед. Сляп художник, а? Много правдоподобно. Искам адвокат. Той да ни, тя Али Макбил. Адвокат ще ми иска. Айде! То с Аспарух. Здравей, Пешо! Здрасти, Българ. Така, име? Аспарух. Ей там! Мерси. Ами знаеш ли какво? Аз ще си тръгвам. Ще пратя Миша да те регистрира. Кой от вас е Аспарух? Така, казвай сега, кой си ти? Аз съм един влюбен до уши глупак. То с май няма да се размина от стаята за разпит. Сега сме сами, можеш да изплюеш камъчето. Под изплюй камъчето имах предвид да кажеш истината. Истината е, че съм лудо влюбен в теб. Да, това ми го казват всеки ден по 100 пъти. Кажи ми нещо ново. Ама аз наистина съм много влюбен в теб. Възможно ли е да говори истината? Или само ме заблуждава? Но от друга страна, като го погледна, не може да е толкова добър актьор. То се много обигран. Трудно ще изкопчи информация от него. Да го затворим, пък каквото дойде. Имаш свиждане. Миша? Здравей, Аспарух. Дойдох да те питам какво прави нощта на 25-ти срещу 26-ти. Имаш предвид с нощи ли? Дялках цяла нощ. Ето виж. Обичам те, любов моя. Не мога повече. Трябва да разреша този случай. Няма такава любов. Айде, момко. Свободен си. Честно ли? Пешо? Миша.
Разбери ме, Аспарух. Когато се влюбих в теб, разбрах, че не е възможно толкова мил човек да е престъпник. Тогава започнах разследване и разреших случая. Но как? Ами не много сложно. Сестра ми Любка е репортер и има много връзки. Това какво общо има? Нищо, просто отбелязвам. Както и да е. Оказва се, че в деня на обира е имало много очевидци. Деца, а това е Мона Лиза. Дано никой не ме види. И така заловихме истинския крадец. Да не говорим вече за това. Сега е момента да се насладим на нашата любов. Нека да пуснем музика и да направим всички банални неща, които правят влюбените по филмите. Обичам те. И аз те обичам. Всички екипи в управлението. Съжалявам, Аспарух, но трябва да се връщам на работа. Пак тази работа. Не мога повече така, не издържам вече. Работата ти е по-важна от мене. Ще трябва да избираш. Работата си или мен. Не ме карай да избирам. Никога няма да напусна работата си. Тогава нашата любов се оказва забранена. Запомни, Аспарух, ти винаги ще бъдеш на първо място в сърцето ми. Такси! Благодаря, че ми плати гаранцията. Няма проблем. Чета, готови ли сте за мача? Мекек. Както и да е. Аспарух, какво ти има? Да не ми се сърдиш заради невинната ми закачка, която те вкара в затвора. Не, Пешо, не ти се сърда. Даже съм ти благодарен за това. Ще ни светиш ли най-сетне какво ти има? Добре, добре. Всичко започна, когато ме прати да занеса картината. О, да, картината. Ние никога няма да бъдем заедно. Кой мислите ще бие тази вечер? Ех, Миша, защо не можем да сме заедно? Какво му има на Аспарух? Очевидно е влюбен. Така ли? Дали не можем да му помогнем с нещо? Значи той се запозна с нея в участъка. Хрумна ми нещо. Аспарух! Да? Тук изваях една скулптура. Ти я занесеш ли до галерията да я шитнем? С удоволствие.